Наградата на публиката, която е най-важната награда, да ви кажа честно, е една бутилка Jack Daniels и не получава, както разбрахте, Любо. Кажи нещо на тия мили хора, които гласуваха за тебе, извън там, моля те, извън това. Ако си мислите, че наградата ще я разделя с журито, жестоко се лъжи. Благодаря на всички, които гласуваха за мен. Мисля, че Яро и Крис бяха по-смешните. Благодаря ви. И сега ще обявим резултатите от журито. Ужасно много ви се извинявам, моля да справим музиката обаче всякаква, защото в момента е много драматичен. Много драматичен. Благодаря от сърце на бара. И аз благодаря. И един абсент, една пира се от мен. И една мотка. Както обикновено, ние почваме от 3, защото така беше много спорвано и резултатите са много близки. Така че ние имаме едно трето място и то е Чарли Диляна. Диляна, която се включи накрая и въпреки неяснотата между Димитров и Георгиев, всичко беше добре. На второ място е историята за трите дупки. И сега има един изключително драматичен момент. Той е почти като Достоевски, нали, Чарли? Много драматичен момент. По принцип, те се оценяват по точки хората, може би това трябваше да отбележим. Аз ще кажа сега. Значи всеки от журито... Аз да не кажа нищо ли? Ти толкова много каза и след това пак ще кажа. Не, добре, окей. Страни не те виждат, моля те, не те виждат страни. Вижте писателя Радослав Вършев. Спим в един хотел. Най-страшното е, че и аз спя с тях. Добре, ще кажа това, но предполагам, вие сте го видяли. Журито гласува, всеки от нас, като дава оценка от 1 до 10, след което по чисто математически принцип тези оценки се сборуват. Това е принципа, няма нищо сложно. И така, много е драматично, защото, както вече може да се досетите, имаме двама участници с равен резултат на първо място. Мафия! И след като щеше да е мафия, защото трябва да ви кажа, че много дълго време да обсъждахме дали да не по някакъв начин да привикаме всеки от тия двама и който даде. Обаче сега решихме да бъдем по-честни и да ги оставим гадничко при това, да си поделят тези кинти. Мафия! Така че двамата, аз ще им ги дам общо, а те двамата ще поделят тази парична награда. И така на първо място с равен брой по 19 точки са Мария и Любо. Веднага да дойдат при двамата и Мария, ако обича спатели. Мария спателица. Не, тя сега се облича. Да се преоблече. Има костюм, да. Аз на Любо ще дам това и ще чакаш Мария. Поне едната да бе села. Не ги дарявайте за хаити! Добре беше поделена между мъките на Кант, между разума и сетивния опит. Работи. Аз искам да благодаря на журито и на всички, които са тук тази вечер, обаче аз забравя да ви кажа, че всъщност, когато се прибрахме в Бургас и аз карах колата с близнаците и тази голямата там, негова съпруга каза, една дума ще кажа, когато се използва в Бургас. Въй.
Ние забравихме едната диня в морето. Няма то капи микрофона. Съм ходила 3 пъти на плаж и 3 пъти беше след 6 часа. С горнище ли? С пълен екип бяхте даже облечени. Срамче. И, да, и освен това искам да кажа, че думата амигдала я намерих в интернет.